Ей, зацепи, бе! Нещо не ще да записва, да му се не види. Отодей се мъча, не ще да тръгне да записва. Че само си качи камерата. 3-4 минути не ще да записва. Тръгва, брои до 3 и се връща. Нещо ми се прецаква. Така, хубав аванс имам, 4 бона. Book of Truth. Луда игра. Аз доста време не съм я играл, знаете, че ми е любима. Ще купувам на дебело бонуси. Даже да е чу направо, първия ще му направя уин, защото който ме следи знае, че тази игра празен бонус няма как да даде. Въпросът е колко ще плати. Така, 1072 на 2 евро. За големия бонус говорим, не за малки. На 5 евро, на 6, на 8 нямам за 8. Значи на 6, 3216. Удри! Добре, познал съм тая стрелката за бързо да такова. Чакай, какво чакаме? Тя дава всички символи. Здравейте, манички! Оп! И помисли, че екран валета даде. Така, надявам се тук да става нещо. 4 за 6 съм доволен. Затова съм с по-добър, по-голям депозит. Така, биткоин трябва да си. Добре, биткоин си. 420. Добре, значи първата вратка се изби. Ай, дай нещо да е, дай един екран да е валета, малета, нещо там, 600 евро е екран валета. Добре, три котки, ама те са слаби. 180 евро. Три кълбовица дай по него. Слабо, трябва биткоини да пише. Няма ли биткоин? Два кълбовица. Супер играе това. Не знам, България, моля да играете, имате ли въобще някъде. Това ми е топ 1. Number 1 играе за мен тая. Биткоин каза, колко? 300. Крайно недостатъчно. Чай да запалим една цигара. Чай, че адреналина е на макс. Това е хубавото, че празен бонус няма как да ти яде. Нали говорим на тоя скъпия. Добре, и това трябва да е биткоин. Или? И две кучета. Значи кълбоец е първи, гаргата е втория символ по сила. И вече котките и кучетата са типична букова игра. Все едно си привъртял легаси от дет или нещо такова, играеш всички символи. Е, това е готиното на тази игра. 1500 евро на кантара е работата. Може да се избие, а може и да не се избие. Без екран няма как да стане да се избие. Не, поне три кълбойца да е 600 евро с три кълбойца. Аре дай един екран вече. Повече четворка ли са? Че им жалко да ги видя. Четворка си. Чао, записвам, нали бе? Това да не ми се е прецаквал пак. Дами майчин, четворка. Да, дами четворка имам там. На последното няма дама. Не се изби това. Освен последна вратка. Да направи някакъв екран и мой се изби. Екран! Добре, три гарги даде. Втория по сила. Поне 4 да бях. Плаща яко на 4. И ми взе към 500 евро, 400 нещо. Какво ги взе? Колко са три гарги? 240. Биткоина, а? Колко е? 300. Колко беше бонуса? 3000 и нещо. Мия ми да взема още един. Остана бе, чакай бе. На 6 евро. 3216. Ай, това вече да се изби. Старт! Колко ще на четворка десятки? Тъй картинките две кучета ли само направи? Да. Слабо, слабо, слабо. Трябва ми на вратка поне към 320 евро.
Оп! Добре. Три кълбове. 600 евро. Добре, добре, добре. Тихо малко. Тихо се сипе белия сняг. Три кълбове. Идеално. О, и три гарги. Аз сякто въобще не ги видях. Супер. И три кълбове. 1000 евро въртка направена. Big win. 600 евро. Супер. Колко е? 1020 евро. Супер. Това трябва вече да се изби. Две гарги. Ама още екран не ми е дал. Добре. Дай сега някакъв екран там, някакви букви, нещо. Добре, още един биквин. 330. Това ве трябва да даде горница. Нищо няма, нали? Че аз съм пуснал това да не губа времето. Светкавицата. Джо. Добре, четворка. А, екран валета. Супер. Изби се, изби се, изби се. Нормално беше при всички символи на 15-та вратка. Първия 10 вратки са още 5, 15-та вратка. Поне един екран да даде. Добре, каква ще ми е горницата от това? Сега ме интересува само кое ми е горницата. Сигурно с горница. Добре, три гарги даде. Три ли са или четири? Че не можах ги видя. Май с четири, бе. Или? Ако с четири са много пари. А не, това куче било, бе. Видя ми се като гарга. Няма нещо. 240 или колко бях. Да. Добре, добре. Биквин каза. Каза тя. Излез с куби за косите. Добре, айде дай още един екран, защото това ще ми е горницата. Добре. Четворка да ми, добре. Четворка попови видях, че има. И последните две вратки сега са ми горница. Какво да даде на последните две, всичко е чисто печало. От бонус. 240 за поповите. Идеално бикмен. Какво да искаш повече? Какво стана сега? Избихме бонуса. Сега каквото даде горница. Или поне да върне началния баланс 4000. Това е лошото, че на този бонус не мога да повтаря книгите. Само на обикновения. Четворка, десятки. Върна ли началния баланс, Мари? Моме. Много лошо. Много лека горница даде. Айде сега да купим един обикновен. Само че ще да дигнем нивото. Опа, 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 30 евро, много бе. Айде, то е 1335 на 15 евро. Какво ще ми ядеш? Вале. Ми трябва един екран, валете. Ще стане филм. 1500 евро. Или книга да повтаря. Аре, виж колко хубаво почнаме. Гледай, бе. Дай едно екран, че валете 1500 евро. Или книги повтаря там нещо. Така по три няма как да стане филма. Моето момиче. Една четворка ми ще е да не гледа. Ударя маяката. И книги ни върти. Няма файда от този бонус сега. 360 евро даде. Значи ако ще направя, пак отивам тук, ще направя на три линии, пак ще купя обикновения, обаче на дебел. На 18 евро вратката на три линии. 1602. Аре, моето момиче. Дай ми някакъв хубав символ искам. Добре, котка. Дай една четворка котки поне, ай.
Колко са 3? 90 евро тройката. Аре де, дай повтаря тези книги, де. Книги. Книга, книга, кучи, книга. Книга. Гляй се малко, бе, майна. Мига, ари, имаш достатъчно място. Мики Маус. А, така, Мики Маус, кажи, бе, брат ми. Добре, повтори книгите. Има шанс да се изби. Гледай сега в една серия с книги. Давай, дай, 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 дай. Гледай малко, бе. Дай сега 3-4 тройки поне, или една четворка. Те котки, къде ги скриве? Дай книга, поп гори. Гледай бе, ни поп гори, нито книга бе. 1600 и нещо беше, нали? Аре де, една тройка поне котки да беше дала. Чебурашки е. Гледай бе, как ги подминава котките бе. Пак ще го купа бе. Само че ще дигна едно ниво нагоре. Трябва един вече да се изби. Че е малко. Три линии казах, нали? Да, три линии. На 18 ли беше? Следващото е 21. Така, пълвам бонуса. Имам. Добре, помисля, че нямам толкова пари. Дай сега един екран. Ей, десятки. Няма нищо, дай един екран десятки. Един екран десятки са 200 би трябвало да са. Аре да е десятки екран. Гледай малко наглото. Трябваше да си купувам обикновения бонус, аз сами. Екран. Гледай малко, бе, майна, нищо не да. Тройки, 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 тройки. Чаках един екран, поне да е 200. Книга. Браво, бе. Има шанс сега за екран. Айде да е, почваш хубаво, дай екрана 200, бе. Гледай, бе, мена. Много празни тези десятки, бе. Аре, ма дай на финала екран, ма. Още книги да е поне нещо там. Книги, айди, айди, айди. Много зле. Ча ще повърта малко наръчно. Айде, дай. Сама. Браво. На първата вратка ще ги дай, добре. Айде сега се реванширай вече. Вале. Няма нищо, екран валет на 200. Да му върнеш начален капитал. Добре, четворка поне даде. Колко е четворката? 525, добре. Или 4 четворки пак става. Книги. Айде де, айде де. Мики Маус! Сега валеше да даде. А, даде я бе. Помисли, че валето ще ми даде. Добре. Шанс имаме. 200 екран. Айде де, дай един екран да е. На 3 линии съм. Колко толкова ще стане? 3 линии, 7 евро на линия. То макар че аз не съм го купил това. Кот ми даде. Берекят. Оп, четворка да идеално. Добре, айде, още поне 2 четворки. И с едно екран се дава.
Айде, де. Може четвърка да даде. Горе долу ще му бъде началния. Гледай бе, как хубаво почва и са болначи след това. Бе. Трябва да запълва една цигара. Добре. Айде дай още една четвърка. Даже екран ми дай направо и тегло. Няма да те мъча. Ейх! Идеално, идеално, идеално. Дай екран и тегло. Айде, мига, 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 мига. Няма, вале се вече. Добре, добре, добре. 3024. Колко са над 4600? Чай да въртим още 3-4 пъти. Чай ще дам 10 въртки автопилот. Аре. На три линейки, е така да ми ги дава на три. Само една печалба да си. Окей. Така. Чаваме ми са. Уу, 11 000 е това. На три линия, ако взема това скъпия, колко имам? Ще направя на 6 евро 3 линии 3216. Той е с едно на 18 евро врат. А не бе. На 6 евро. Айде взем скъпия. Сега мога да дава повече екрани. Като е на 3 линии. Значи около 320 вратката, за да се изби средно. Тук е много зле. Първата вратка. Няма никакви комбинации в мене. Изоставаме с вратка и половина. Ма няма нещо, тя може да даде два екрана да се реваншира. 600 евро екран, обикновения. Или два пъти по три кълбойца да даде. Три георги даде. Колко бяха? 240. Да. Айде два кълбойца, още 60. Биквен трябва да. А, не е биквен. Колко време станава? 18 минути. Това трябва вече да е биквен, или? И това не е биквен. Когато стана с тези биквен има? Къде ти изчезна? Четвърка купови. Два кълбовица. 60. 1500 точно. Три котки видях, че има. Дами, имаш ли? Значи, четвърка дами, три котки. Добре, тая, що годи е добра и три котки, май си 150. Биквин, няма ли да ми кажеш 180 с три котки? И четвърка. Айде дай сега на финала два екрана или два пъти по три кълбойца. Почва с един кълбоец и до там. Не, много слабо. Много слабо. Дай 4 кълбоеца и котка да. Не, слабо, слабо, слабо. Взе 1800 евро или колко взе. Поне дава нещо там да може да си купуват бонуси. Ще вкарам 4 или не сега ще намалва завод. Чай малко сега. Дигам линиите.
На 28, ако купа обикновения бонус, колко е? 2492. Ай, купам на 24. Обикновения. Кучето. Дай една четвърка кучета, ай. Книга, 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 книга. Гарга, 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 имам четвърта ли? Не, горе я качи, бе. Виж сама, ако кача горе тази гарга, бе. Втория по сила беше това. Точно на четвърта линия. Гледай как ми дава гаргите им. Жали гаргите да ми я вкараш, кучето ми даде. Книга. Мяу. Май. Няма и две кучета, гледай какво става. Искам и аз да... Не знам аз какво искам да правя. Глупости правя. Изкарах някой лев и гледам да се нашия, че малко да върта сама. Да не вземе да ги пусне пак. Чай ще ви удара паузата да не става дълго, ще повърта малко. Е, подмина е под котката, е куче, да, е куче, така с книгата. На 32 врата, на 4 линии. Бонус не се надявам и някаква хубава четворка да ми вкара, някаква линия да ми вкара там. Чай малко. 36, ай на 4 линии. Аре, ма изложи се сега, вкарай нещо там, че да пусна 10 пилот. Вкарай някаква линия там, нещо. И дай още един кълбоец, поне 900 евро бяха. Бе. И как подминах книгите. Не мога да купа бонус, къде се засивам бонус за купа? На 340 евро. А не бе, аз пак съм чакаме на 40, исках да. Чай, че това трябва го натиснеш тук. Айде, ма, дай някаква линия нещо, ма. Айде, нима изяждай да е. Не играх са. Книга, асо. Виж сама, ако е нито книга, нито асо, бе. Поне 10 въртки още ще мога да натисна. Гледай, бе, поне там едно куче да беше дава. Айде, ма, вкарай ги на 4 линейки, ма. Какво ще стане? Мяу! Гледай са малко, бе. Поне горе десятка да беше дала. €800, майче. А не, 1000, майче, бе. Оле, не знам. Държи, два шанса, даде. Ай, на третия вече ги вкара. Por favor. Ари, имаш достатъчно място. Ариде, ариде, ариде. Слиния, браво, бе, 1000 евро. Пашата обича осмелити. Пак ли това умряло куче? Дай сега почва да ги повтаряш. На макс бет на 4 линейки. Аре, бе. Книга. Гледай, бе, кучето вкара. Колко са? 120 ли са? А, не, 200. Аре, да дай 4 кучета да е. Какво ще стане? Гледай нас. Пак даде малко кръвчица. Половината баланс го върна. Две вратки още. И последна. Половината баланс го върна. Нали въпуснах, бе? Да, пуснал съм. Чай, продължавам пак така да натискам.
А ако вкара 5 книги, да, он е големия бонус на 40 евро направо. Не знам колко пари да го купа на 40 евро. 21 000. И 440 колко беше. Как ги подминаваш тези книги? Гле. Ей, две спрях. Взема купа някакъв бонус, не? Айде, да. Чаша, бутна си на идея надолу. На 36. Я пускам 10 автомата и с останалото ще купа някакъв бонус. Тя печалба ни дава на 36. Гледай. 10 празни. 360 евро. Чай да купувам бонус. 1040 имам. Чай. Да дигна линиите. 1060, значи на 5 линии са 890. Ако бутна още един път, пак идват 1060. 934 на 7 линии на 250. Ари, какво? Топ, дай екран сега. Хубаво, почнем. 52,50. 60 евро общо. Аре, да, дай един екран от колко е. Книги, екран. Гледай, бе, само тройки даваме. Следна. Бе, няма. Моята любима игра, ма, издокара. Ще я дигна малко нивото. Не, оставаме така, като е на 36 момента. Къде 30 евро на 3 линейки. От... имам за още 2 вратки, 3. Еми. Как беше 250 със 7? Еми. Това е. Да не кажа, че само печела. Боков трет. Мълков трет, стана, работата от всякъде. Аз телевиста, бейби. Айде, чао, чао, аз бях Борисов, с очевидно, да, тази вечер ще играли нещо. Най 4 бона. И мало да, то с тяхните пари игра, така или иначе. Те платиха, трябва да се вземат малко. Хвърнем за хранката, а пак ще играем. Айде, чао за сега.